Тя се казва Диди. Диди, на колко си години? 4. Откъде си? От Хасково. Чак от Хасково дойде. Да. Я да видя кои дойдох още от Хасково. Здрасти, това са брат ти, мама и тати. Да. Как се казва брат ти? Панчо. На колко е години? На 9. Кой е по-послушен от вас двамата? Батко. А ти си баладжийката вкъщи, така ли? Да. Добре. Какво ще кажеш? Песничка или стихче? Стихче. Ето ти микрофона. С най-силния глас, който имаш. Давай, ти си сега звездата. Нашите патенца в Чакай, хубави. започни го още от начало с още по-силен глас. Нашите патенца с хубави гушки, с юбои, жълти бутушки, ходят в редици, като войници, а се кладушкат като старици. А вие там в Хасково имате ли такива някакви животни? Не, Къде живеете? В блок или в къща? с къща. Дворче имате ли? Ами не. Нямате дворче. Хубаво. Ами, нещо интересно в Хасково. Ако дойда там, какво ще ми покажеш? Най-големия паметник на света Богородица. Не съм го виждал. Идвам в Хасково. Дай да ти стисна ръката. Сега искам една красива усмивка към камерите. Аплодисменти! Аз приличам ли ти на паметник? Е така като застана? Ами, постой така малко да видя дали ще